Правим първо спускане с Рай Вики на Банско. Ето ги как валят. Вики, аз карам зад вас. Дайте вдолу, хайде. Браво! Не страшно на скоро обаче. Тук е лудница. Браво! Дай надолу. Дай там, браво! Много добре караш, вече. Да, си много добра, вече. Браво! Карай по бати. По бати карай. Завивай, завивай вече, хайде, завивай. Браво, децата, супер сте. Дай надолу, надолу тат. Успори ски, леко. Щеките назад обаче, щеките назад. Браво, точно така. Много добре. Много добре, браво, ей така супер, дай пак. Пак завой, браво. Направо си супер, знаеш колко хубаво караш. Ай. Давай, аз продължавам. Карай по бати. Не в гората, не в гората, не можеш. Не се засили, давай. Това ще го правиш пълно там. Надолу. Давай, другия път. Дай тук надолу. Ето тук надолу леко, дай насам. Завивай. Надолу. Наляво. Вики, дай пред Рай, хайде, прави път. Колко много хора. Надолу, дай. Не, тя добре тук, добре. Там наляво, Вики. Там има по-малко хора, дай. Браво, Райче. Вики, Райче, как сте? Къде кара в момента? Браво. Там ще имам писти, където имам по-малко хора и си по-хубави, да. Айде. И сега правя второ спускане с Рай Вики. Почти от връх Тодорка надолу. Можеш малко насам, виж, можеш тук, давай, надолу. Към мен. Тук, надолу, към мене, браво. Тук, давай. Напред карай към Вики. Браво на това дете, как го кара. Ами да, той е все тая. Чакай той къде е, брат ти. Дай към него, хайде да го стигнем. Браво, Райчето, браво.
Виж брат ти къде, дай надолу към него, една там надясно. Надясно още, карай на там, дай. Още много, виж той къде долу е, там, виж къде е. Хайде. Не, още малко дай, дай. Дай сега завивай, хайде, завивай. Спокойно, сега. Спокойно. Добре, мини филм парка и чакай долу, хайде. Ти мини отстрани, хайде. Браво, не бързаме. Дай предай, дай надолу, хайде, пусни. Давай, ти си надолу, хайде. Ча снимам, браво. Тук наляво, насам, към мене. Тук надолу си, браво. Намали малко. Много си бърза, браво. Щеките назад щеките. Браво. Браво, много хубаво завой правиш, точно така, браво, тати. Браво. 10 завой, 10. Малко намали, че си бърза, намали малко, намали. Много бързо караш. Браво, тате. Как върчиш. Завивай. Завивай, пак така, дълги завои, дълги, към мен. Събери кръгата, събери ги, така, браво, събери ги. По-събрани, браво. Завивай, надолу. Тук можеш една идея по-бързо, че е равно. Дай се дясно. Ляво. Дясно. Браво, тате. Какво хубаво слънце изпече. Дай надолу, хайде. Браво, надолу, хайде. Пускаме се от върх Тодорка надолу. Хайде, давай! Отиди към Вики да го намерим, хайде! Да. Дай надолу, хайде. Надолу, виж къде, право надолу, давай. Тук идеално. Тук към мен, ляво. Тук карай под лифта, давай. Супер, дай са, лев, десен. Дясно. Намаляш ляво. Вики, оса, Вики! Тука! Дайте, ляв. Дай звуколин тия хора. Карай тук надолу сега, надолу. Браво. 10, намали малко, намали. Дай сега ляв. Браво, натам. Браво, дай, кай още натам, още. Сега завивай, хайде. Браво. Браво, натам. Ляв, надолу, давай. Браво, точно така. Леко наведена. Щеките назад, щеките. Назад.
Браво! Завивай, хайде. Карай там, виж колко много стоят. Давай. Карай още. Е така, широки завои, дълги. Насам, хайде, надолу. Браво. Браво, тате, супер си. Браво! Дай тук надолу вече можеш малко по-бързо, хайде. Радиш каква широка писта, така не си карал толкова широка, нали? Браво! Долу свижа Банско. След облаците. Браво! Супер си! Много хубаво караш. Господински. Събрани краката, леко наведена. Ето го и Вики. Да? Райче, в момента снимам. Искам да минеш към фъп парка. Ти си първи. И покажеш на къде мина, чули? Райче, дай с Вики. Той е първи ти по него, хайде. Давай. Тя няма да прави, тя ще кара, хайде. Ще караме бавно, нали? Дай тук надолу. Дясно. Внимателно, не бързи обаче, не бързи, бавно. Искам много бавно тук. Бавно, че имам скоци, внимателно. Намали. Браво. Намали малко, Райче, намали. А, така. Или не знам, топ край. Ей, тук по-готино. Сокче. Айде. В момента с Рави и Вики спускаме Фън парк. Една част с коци. Ето и Раши тя кара, браво. Е, там долу свижа Банско далечината. Браво. Горе извънме. Много си бърза, по-бавно, ей! По-бавно! Давай!
леко, леко, леко. Давай, надолу, хайде. Завивай. Успоредни ски. Успоредни ски. Само успоредни. Събрани щеките назад. Назад щеките назад. Назад щеките, назад казах. Назад. Долу ръцете, назад. Така. Наведи се малко, наведи се напред. Браво, супер си. Браво, към мен, щеките назад. Карай внимателно, Вики, не се отпускай. Браво, тате, браво. Успоредни ски, щеките назад, ръцете надолу, нали знаеш? Това трябва сега да свикнеш. Равни ските, равни, успоредни. И завивай. Да? Да. Давай. Дай, тук можеш по-дълги завои, такива по-бързи, хайде. Дай, надолу. Браво, тати. Дай сега ръцете назад и завиваш. Браво, точно така, браво. Щеките назад, моля те. Към мен ела. Браво. Леко наведена и завиваш, хайде, завивай. Браво. Точно така, браво. Дай надолу. Искам други завои. Събрани щеки ски. Браво. Дай надолу. И правим в момента последно спускане
Отвръх дорка надолу, чак трябва да стигнем до Банско. Да видим дали Рая ще се справи. Давай, минавай, Рай, че ти дай надолу, хайде, надолу, тука. Карай право надолу. Никъдето няма хора, където няма хора ще караш. Ето тук е. Насам, Рая, насам! Не мога да се карат така, значи. Карай, дай надолу, където няма хора, дай. Лев десен, лев десен. Райче, насам! Така, карай в тази част, че има много хора там, аз те пазя. Дай се, ляв, десен. Към мене, браво. Браво, супер си. Завивай. Спокойно. Се бутайте. Давай. Какво става? Давай. Давай. Давай, пускай. Браво, дай надолу, ето тук няма хора, дай към брат ти, към долу към брат ти. Надолу е, тате, надолу. Щеките назад, успореднички и завой. Точно така, браво. Браво, супер. Завие. Ти се оплаши, че има края на пистата, нали? Насам. Браво. Браво на Рая, браво. Щеките назад, разбрахме надолу. Вики, номер 10 гоним. Тука. Карай заедно до Рая, хайде, покажи как да караш. Вики, карай пред нея точно, може ли? Събери краката, тате. Нямам. Вики! Конечко не си видял никой, колко не е отворено зад нея. Направо е нереално. На Банско. Час пик. 4:20. Лифтът се затвори и се прибират надолу. Аз такова нещо не съм видял никога. Право е страшно. Ето покажем опашката, която тръгва за Банско с лифта надолу. Вижте колко много хора има. Хайде, Райче, давай! Пускай! Вики, давай, водиш, хайде!
Виждам. Давай, води къде си минал вчера с Славчо, хайде. Тук е направо страшно. Гледайте какво става. Колко хора тръгват надолу и колко се събрави тук. Хайде. Браво. Ай, спирам. И в момента се спускаме по ски пътя за Банско. Това е просто наистина, честно. Давай. Продължава страшният трафик от народ по пистата. Просто което не съм виждал. Тук има хиляди хора. Бавно е това. Браво, тате, супер си тук. Дай тук вляво при Йоти, давай. Бавно! Добре. Давай, я да ще го мине, хайде. Браво, Нарая, браво! Снимам парти. И вече сме на финала. Браво на Рая и браво на Вики. Успяха се. Да, Рая се спусна от връх Тодорка, от най-високата писта до най-ниската точка на писта в Банско. Браво! Това е финала. Дали, сега ще покажа къде е Тодорка, там то се вижда. Браво, супер! Айде, чао казвам!